Sorry. Значи, чуй сега, въпросът е гледайки какво се натъжавам. Гледайки това нещо, чакай да покажа по... Чакай! Абе, спокойно, чакай, че то не се вижда. Не съм... Абе, тя е много яка снимката! Много е яка, не се Чакай, че не се вижда! Чакай сега да покажа. По-тъмна беше. Къде я покажа? Чакай. Дай. Да, знам! Чакай малко. Защо не съм виждам тъпото нещо, бе? Но той без това не става! Той без това не става. Чакай малко. Чакай малко. Да, става. Вижте колко е яка, нали така? Нали така? О, чакай, сега да се върна на първоначалното. Много е яка тази снимка, да ти покажа. Много е яка, човек. Фотогенична е. Наистина. Спри. Аз се обичам да наричам спокойно. Много е яка снимката. Абе, яка е от тези дети проектни с нас, бе. Напротив, аз показах такава детски качили спокойно. Дон Кихот. Спокойно. Дон Кихот. Okay, I'm going on. Okay, come on, bye. Дай му чулата, Чакай. Не ми бути стола! Не ми бути стола! Чакай, аз съм много яка. Оле, само знаеш, разница направо ми на двуглавата с това нейно пеене на Софи Марино Бартан. Коя бе, я да речем. Чакай малко само, вижте още нещо. Come on, аре бе, закони се. Come on, чак си райфне. Еми не става тъпото нещо, не става. Не става. Чакай малко, пак. Кой е това? Мустачи! Мустачос. Стиля се и белото направо. Прекалено носене направо. Какво да кажа? Тъпа работа. Апния надинка. Това е лале, бе. Вижте, чакай се. Ами грозно лале. Спрях! Окей, бай. Ще кажа.